Разходката ни из Варна продължава. Положението е напечено. Резко огладняхме. Операторът е много гладен. И така леко си вървиме. И сега ще ви заведем, поне според мен, едно от най-атрактивните места за хапване на бургери във Варна. Ето го човека с бургеромобила. Пепка, ще ядем ли бургери? О, ето го. Съвсем неволно го срещаме. Как е? Здрасти! Добре дошъл. Ще хапваме бургери. Това е новото място. Аз съм идвал последното преди 5 години и беше на друго място. Новото от последните 3 години е ново, да. 3 години? Значи преди 3 години съм идвал или 4. Какво е положението сега на новото място? Положението е, че вече сме като храм за бургери. Тук игри има. Каза децата ми струва, че има бая неща. Тук, както се казва, има за всеки по нещо. И за малки, и за малки, и за големи, и за пенсионери, и за напреднала възраст, и за общо взето. Тук сме създали едно пространство, което е безгрижно за всеки по нещо. Всеки може да си хареса нещо си, което да го върне или да му създаде някаква емоция, да го върне назад във времето или пък да види нещо, което никога не е виждал. И го комбинираме с вкусна улична храна, долу-горе пречупена така през нашия поглед. Едно място, където може да си прекараш времето безгрижно с вкусна храна. Значи сега малко ще поготвим малко, ще видим момчета какво ще ни предложат менюто и ще сготвим нещо интересно. Сега ще ме накарате да бачкам. Пепи, къв ще е бургера? Бургера моя ще е истински, твоя ще е само с кюфтенци. Шак, да. Твоя ще е само кюфтенци, защото ти си културист човек. Да се подготвяш. Да. Ти не го разбирам аз. Аз някой път не се разбирам, но това е такова. Това е като... Този живот ще пропусна културизма. Надявам се да имам като котките 9 живота и някой следващ живот да бъда и аз културист. Но в това няма да съм със сигурност. Колко сандвичи има в менюто? Имаме дърпано свинско, имаме дърпано пилешко, имаме чиз-стек сандвич, който е месо на плоча, дърпано телешко, имаме свинското в багета с чимичури, имаме един бурач, който е с червен боб, кисели краставички, зелена пиперка, чушка по софийски. Общо взето 6-7, сега плануваме още един да пуснем болонез. Ще бъде с кюфтенца и доматен сос и моцарела. Така. Знам, че си по питките така. Питките много да. Брошка. Ето, мириш си направо на козуначе. Мириш си на масълце. Колко души работят на смяна? В зависимост от деня, 4-5 до 6 души. 2 дена работят, 2 дена почиват. Вече се обръщаме кюфтенцето. Доста време не съм влизал така да... Ти нали знаеш, вече като станеш бизнесмен, вече не влизаш. Да. Казва се надута гайда. Надута гайда. Знаеш какво е надута гайда? Казва. Зора е да я надуиш. После като я надуиш, само мърдаш с пръсти. Питката я запичаме така леко. Говеждо месо си ползваш? Да, говеждо месо. Месото само е смляно, не е бъркано, просто е само смляно, оформено е на топка, сол, черен пипер. Това е. И вече на скарата слагаш масълце, гледам. Да, може да ги намажеш колко да не залепваш. Питката вече взимаме си я и си я намазваме. Основата ни е майонеза, соса йоли. Слагаме си винаги за основа айсберг, някакъв зеленчук. За всяко едно истинско основно ястие, за да бъде завършено, трябва да има 4 компонента. Протеин, въглехидрат, витамин и сос. Малко кисели краставички. Пепка, колко бургери правите така в силни дни? На ден долу-горе излизат около 200-300 порции храна. Общо взето на ден храним около 200-300-400 души на ден. Това е много добре. Абе, колегата, виж какви картофи са тук. Чай да му гледа. Леле. Гледай какво става. Това е картофки соте. Картофки соте. Само ще ви кажа, че преди малко ги зале сигурно с 100 грама масло. Да. Това е основата. Това е основата за дърпаните меса, порциите. Значи това не е канапето. Де факто то сега сигурно ще издава някаква поръчка. Това го слагаме като канапе и отгоре слагаме дърпаното месо. Кюфтенците са вече добре на теб. Ти оставаме едно кюфтенци да хапнеш. Така. Ти чедър искаш ли да ти сложим? Не мога. Не мога, иначе искам и чедър, и питката искам, и от картофите искам 300 грама, и дърпано месо ще изям, и една салата. По-малкото кюфтенци ти го оставям за тебе. И сега захупваме малко, за да се разтече чедърчето. Ще сложа малко калабрия. Това е италиански ундуя. Свинска майонеза. Свинска майонеза? Все едно свинска майонеза. Това някой българин не го е мислил. Чай малко и беконче ще сложим. Сложим малко руколка. То стана някаква италианска работа.
Да, това е малко медено-горчишен дресинг. И после какво викаш? Ще отговорим на въпроса как се яде това нещо. Как се казва това? Това е Ондуя Калабрия номер 2. Всеки бургер е номериран с цифри, защото е сложен за произнасяне. Идва от името му от самия салам за намазване, който е ондуян. Нали, калабрийския салам. Така, Свинската добре. майонеза. Свинската майонеза, да. А свинската лютеница, бе. Лютеница, бе, да. Стигаме сега епизод как се яде и нещо. Един от най-често задаваните ми въпроси. Когато го смачкаш, той ще стане 2 пъти по-нисичък. Да, ето, смачкаме го хубаво, нали, колкото е възможно. Смачкаме го и започваме. Сериозна работа. Те хората ми струват, че не искат се цапат. Даваш им ръкавици. Имаме ръкавици, да. Френски възпитаници. Да, във Франция ядат ли ги така бургерите? Според мен се цапат така мощно. От кога ти стартира изобщо идеята за бургерото? Стартира от участието ми в MasterChef. Аз бях 3-ти сезон, ти след мен е 4-ти. Живеех в чужбина и реших да се прибирам в България и се чуих какво да ме задържи в България и си мислех да си направя заведение, но MasterChef беше така, нали, детонатора, който взриви всичко, сгуби цялата сглобка. И след MasterChef, аз и друг път съм го казвал, реших да си го отворя и така. Не съм го практикувал много години в чужбина, никога не съм работил като готвач. Там с други неща занимавах, но то просто си беше... Имам си. Да, това няма значение. Като не се предаваш, ти просто всеки ден ставаш по-добър и по-добър от предния ден и тръгваш да се развиваш и става притегателно така, че да стигнеш вече до някъде и така. Само ти ли ги мислиш сандвичите или има някакви други момчета и те дават идеи? Не, ами да, по принцип се слушам на всеки идеите, нали, когато трябва да пускаме някакви нови неща, но като цяло съм малко такъв странен. Трудно харесвам дори и моите неща, камо ли други, но вслушвам се. Примерно аз давам някаква идея и после те доразвиват или пък нещо отпада от рецептата, някой слага нещо в рецептата и накрая пак аз трябва да взема решението, аз трябва да се съглася, но се променят нещата и от момчетата и те променят някои от нещата, които не съм ги довидял, те ми ги подсказват. И аз сега той ще сготви един бургер, нали, момчетата ще му казват 3 бургера. 3 бургера, тук няма един. Тук е бургеро. Да. Обилно от край до край или не? Намерихме заместник, ето го заместника. Това ти е само за хляба тази скара, а? Това е дърпаното месо. Кифтетата са ти сложени. Това е направо тако. Да. Да, дигаш, така, добре. Взимаш си една шпатула, слагаш го това тук, слагай го. Така. И го обръщаш. Така, с две ръце. Какво трябва да слагаме? Коя е майонеза? Всички без едното дъно, майонеза. Да. Всички без едното дъно, майонеза. Да. Колко е? Горе-долу една лъжица или по-малко? Соса трябва да го има, обаче не трябва да е в повече. Когато вече е too much соса, вече, нали, променя целия вкус. Основният герой в бургера, както всички знаем, е самото кюфте, бургера. И вече след него второстепенна роля играят хляба и соса. Това ли? Това е първият с чедър сос. Халапени отдолу, 5-6 чушчици. Айсберг. Окей. Салата колсо е една хубава лъжица. Пак отгоре върху това. Тук е слагаш? Да. Да, шеф. Сол на домата слагаме ли? Не, добре. Чак такова гормени сме. Кисели краставици отгоре, окей. 5 краставици. 5 като Петър. 5 като това не е малко. Да, добре. Баланс. Защото аз пукам сосове здраво. Сега някой, ако иска повече сосове, има хора, които са любители на сосовете. Зекерето е тунингон, сръбските паприка опавлаци, където е каймака с пикантни тикамби. Само, че ние сме го тунинговали, като сме му нарязали вътре печен бекон и пресен лук. Така. Този не е готов. През тия кутийката погледнете. Изкуство. Ей го майстора с картофите. Той между другото е много средоточен. Той е с високо кръвно. Това е гестаповец някакъв. Ох, че тежат, ама. Ето и теживечи. 300 порции на ден. Това са две от емблематичните ни десертчета. Общо взето имаме 4 десерта в менюто. Това са двата най-продавани. Това е чокопана, който е бестселъра. Основата му е от лешников пандишпан. По средата има ванилов крем и отгоре има шоколадов ганаш. И тук имаме едни трохи амарето бисквити и малко настъргано шоколадче. Другото е лайт бишкоти. Това вътре има напоени бишкоти. Има шоколадов мус и пак бял ганаш с ядка отгоре. Никито, понеже той е фитнес маняк, няма да хапне десерче, оператора ще хапне. Давам ти избор да си избереш кой искаш. Според мен това ще е избора на тебе. И така, има някои хора го разбъркват цялото, има някои хора го едат поетапно.
ганашчето, примерно, и после така. Въпрос на избор е. И това мисля да бъде финала за днешното ни приключение.